50. 50. 50. In the swimming pool. Басейна. В басейна. It is hot today. Днес е горещо. Днес е горещо. Shall we go to the swimming pool? Да отидем на басейн. Да отидем на басейн. Do you feel like swimming? Искаш ли да отидем да плуваме? Искаш ли да отидем да плуваме? Do you have a towel? Имаш ли хавлия? Имаш ли хавлия? Do you have swimming trunks? Имаш ли бански гащета? Имаш ли бански гащета? Do you have a bathing suit? Имаш ли бански костюм? Имаш ли бански костюм? Can you swim? Можеш ли да плуваш? Можеш ли да плуваш? Can you dive? Можеш ли да се гмуркаш? Можеш ли да се гмуркаш? Can you jump in the water? Можеш ли да скачаш във водата? Можеш ли да скачеш в водата? Where is the shower? Къде е душът? Къде е душът? Where is the changing room? Къде е съблекалнята? Къде е съблекалнята? Where are the swimming goggles? Къде са очилата за плуване? Къде са очилата за плуване? Is the water deep? Водата дълбока ли е? Водата дълбока ли е? Is the water clean? Водата чиста ли е? Водата чиста ли е? Is the water warm? Водата топла ли е? Водата топла ли е? I am freezing. Студено ми е. Студено ми е. The water is too cold. Водата е доста студена. Водата е доста студена. I'm getting out of the water now. Сега излизам от водата. Сега излизам от водата.